Нашата събота стартира с рубриката Здравословна закуска. При мен е един млад мъж, който е на 27 години от Стара Загора. Занимава се активно с спорт, завършил е киберсигурност в Англия. И самият Стилян че Здравей, радвам се да те видя. Здравей, радвам се за поканата. Харесва ли ти тук? Как се чувстваш? Супер е, супер е. Ами почти като вкъщи. Само магнитчета ми липсват на... Трябваше да, да донеса, съжалявам за което. А, преди да започна с въпросите, да кажем на зрителите какво ще приготвим. Така, днес ще направим кето брауни. Страхотно. Две порциики. Това са необходимите продукти, пет на брой. А, черен шоколад, 30 грама. Бадеми, 50 грама. Задължително е да са 50 грама, не повече, не по-малко. Да а, не хапнем някой бадемче. Не, не. Бадемите, шоколада не се ядат предварително, чак като е готово браунито. Знам, това са важни да. подробности, Ти които са... е необходимо да Много кажем. Много важни, да. А, какао на прах 10 грама, и краве масло 20 грама. Задължително да е 20 грама. А, добре, преди да започнем с вече приготвянето, как реши да направим точно това? Ти често ли го хапваш за да закуска? А, как ами... случваш твоята сутрешна рутина? По принцип, а, закуската ми винаги започва с кафе. Това е най-важното, но. След кафето си хапвам няколко солетки, нали? това е с а, медицинска цел и след това вече хапвам сладко, защото по-полезно е първо леко солено да се хапне, преди вече да преминем към сладкото и след това си правя тези браунита, две на брой и си ги хапвам преди тренировка по принцип защото ми дава доста енергия. Ти каза солетки, а въглехидратите сутрин не ги ли изключваме? <към> не, това за кето диета е супер, но при мен няма такива работи. Аз си хапвам, даже понякога си ги правя с пудра захар. Така че... <към> значи можеш, може и да е пудра захар. <към> Сега може и да е пудра захар, след това 10 на километра бягане, всичко ще е 6. Страхотно. Ами да започваме и да си приказваме за спорт и за всички неща, които случващи. ти. Започваме. Така. А, с какво първо? Първо, а, разтапаме маслото и шоколада в микроволнова на 30 секунди. Не повече, нали, да не стане някой пожар нещо. 30 са достатъчни. Значи ние вече имаме подготвено. Да. Тук може да видите и самите продукти. <към> така, вземаме една купичка по-голяма, за да може да бъркаме спокойно. Изсипваме разтопения шоколад и маслото. Пак казвам, 20 грама масло и 30 грама шоколад. Сега ще си кажете, а бе ще сложа 35-40 шоколад, че да има, не няма да слагате. 30 са достатъчни. Трябва да бъдем прецизни. Да, задължително. Така, след това изсипваме подсладителя. Да кажем на зрителите, че наистина е подсладител, наистина не е подразакър. Стевия, е затова няма да ги <laughs> хапвам тия брауните. Аз ще ги опитам. А, ти а, как а, да започна да готвиш? А, много ми е интересно. А, човек като те, особено завършил киберсигурност, а, имаш а, наистина чувството ти за хумор, е несравнимо. Благодаря. Как реши, че трябва да започнеш да готвиш? Ами, значи, а, аз от малък се занимавам спорт, 9 годишен, започнах с стрит фитнес. Бях доста малък, а, до сега тренирам, 18 години мисля, че станаха вече. И през това време съм тренирал и други спортове, бойни, бокс съм тренирал 4 години, джудо съм тренирал 4 години също, а, но като заминах за чужбина за Англия, там нямаше стритфитнес площадки имаше само зали. И трябваше да ходя на зала, просто нямаше как, беше неизбежно. Сначалото сигурно ти е било малко трудно. Като... Нищо не разбирах какво <къв> правя, нищо не разбирах какво правя, като... Просто бях пуснат вътре и така. Но след това завърших ам, курс за фитнес инструктор и персонален тренер и вече добих някаква идея какво се случва, нали? И колко го съм правил в залата. Ам, сега ще добавим какаото. Да, аз с, е... с такъв интерес те слушам, че да. забравих, че и трябва да правим брао. Да. Прав. <laughs> така, сега добавяме а, какаото на прах, което е 10 грама. Пак казвам, 10 за да може консистенцията да стане... Да, да, точно. Да не е много течно и да не Това е супер Това е важността на, на грамажа. Сега тука е хищ не съм сигурен какво стана. Аз мога да ти съдействам, <laughs> тъй като и аз се обичам да готвя. Аъм... Така че ако имаш нужда от съдействие, тук съм. Значи само е сега бадемките ще ги пуснем в блендера. Доста бързо се случват нещата. Ами да, да. И уха е доста вкусно. Много е вкусно. Наистина гарантиран за вкуса. Уникално вкусно е. Uh, и така, докъде бях стигнал? Като персонален треньор uh, в момента се изявяваш. Да, от uh, 4 години работя за Атлетик Fitness в България като персонален треньор и онлайн треньор съм от 6 години. Какво е най-честото като проблематика при хората, които започват да, да тренират и се обръщат към теб? А... Какво ги съветваш в началото, така че да, да започват да имат истински интерес към тренировките, към здравословното хранене, а не да бъде на сила и да чувстват неприятни да. неща? Ами номер едно, бих казал е а, срама, защото повечето хора е много трудно да ги довлачат до залата. Нали, пишем си, звъним, говорим, нали, но самата тренировка се случва доста трудно. А, но това е най-важната крачка. Направят ли тази крачка, аз се обяснявам, че оттам нататък всичко могат да го оставят в моите ръце. Другото, което е, хората много бързат и сравняват а, спорта, просто фитнес, нали, малко да се раздвижат в началото, а, да потренираме, да се опознаем, те приемат факта, че идват в залата, че ще стават вече бодибилдери. Почват се разпите за, ами сега, а, ориза 10 грама ли да сложа <laughs> още отгоре, нали. ами а, мога ли да ям това, мога ли да ям онова. И добавките също, почват да бързат с а, добавките. Нали? Просто колкото повече неща се натрупат в началото, толкова по странно ще е за тях. Няма да разберат какво се случва въобще. Затова ги съветвам крачка по крачка. Да не бързат. Трябва да бъдем последователни да, и да. търпеливи. Така. И сега Тук се прехвърляме. Сега остава да направим бадемките. Да ги в този така Потрушиме, хубав е такъв, блендер. Такъв. Да. Аз а, много харесвам Винтича серията на Ариете. Не знам дали на теб харесва и това зелено съвсем пролетно. Супер е. Сега, само не знам дали не е много скъп, защото може и да, да Ама... <laughs> Ще се справим. Така. Ако имаш нужда от съдействие, няма, няма. страхотно. Така. Слагаме бадемите. Трябва да, да станат като брашно или леко да има... Ами, чак като брашно, не, но Хубаво е да няма големи да парчета. Хрупкалост. Да. Ако може да се задави нещо, не е хубаво. Така. Чувството ти за хумор. Блендираме. Така. А ти, докато блендираш, нека да кажем на нашите зрители да чуят необходимите продукти за рецептата, а ние се връщаме след малко. Приготвяме вкусно кето брауни. Необходимите продукти са 30 г. черен шоколад, 20 г. краве масло, 50 г. смлени бадеми, 10 грама какао на прах. 20 грама подсладител на прах.